съм бачи. Те са мои приятели. Ще видим. Като ги знам, са пъзли. Върнете ни сърцето. Ще го върнем. Но първо искаме битка. Сърцето става посредата. Ние се стомасим. Добре, ще ви бием. Ние сме много повече. Не разбрах ли, че аз мога да водя магии? Бог, сега сме равни. Брой. Йо! Бихме да взимаме сърцето и да се махаме. Хайде, идвай бе. Хайде, да се махаме.